Клина короба на кадею. Само ми крадат фраговете тези хора, ей балъци. Яса, думкайте. Какво стана? Някакво дете турмози учителка в училище. С какво е турмозия?
Ми чупите такова и телефона го отряса с една пръчка, зима димка, само някаква оцинка, скача и да я прегръща и някакви такива. Mm-hmm.